Здравейте, скъпи мои Коля и Татянче! Честит ви юбилей! Златна сватба, 50 години, 80 години на Николай, 75 на Татянка. Да сте ми живи и здрави! Не съм сега при вас, но постоянно в мислите си съм с вас. Вие го знаете, нали? Така, да ви поздравя сега, така както съм си го намислила. Моят брат, академик Николай Попов, е един прекрасен човек. Уникален не само заради това, че е единственият със световно значение, с академично звание в областта на стоматологията, но и за това, защото е с сърце открито за света, за науката, за хората. А за мен големият български учен, написал 18 книги, безброй научни статии, цитиран от стотици учени в света, за мен той е Колето. Моето сладко, малко братче, хванало ръката ми, отправило към мене доверчивите си светли очи, сякаш питайки ме как ще живеем бъдеще живота си заедно. Може би сме много свързани и заради това, че рано загубихме баща си, най-прекрасният баща на света. И аз някак си винаги съм се чувствала пред него виновна, че имам реални спомени и живяни с баща ми, докато той само по снимки и с разкази за него. Затова, защото беше само на 3 годинки, когато си отиде от света нашия най-прекрасен баща на света. Отиде си, аз бях вече на 11 години. Бях живяла с него. Така. Верно е, че майките ни, т.е. той много ме разпитваше за баща ми, защото не смееше да пита мама. Тя беше толкова нестихваща с скръбта си. Той и до ден днешен казва, че не може да гледа жена в черно, ридаеща, защото тая картина е свързано цялото му детство. За съжаление, много наскоро след това ни напусна и другия стожер, другата опора в живота ни, дядо ми Николай, защото и той беше с ранено сърце от тая загуба с баща ми и не можа много да издържи. След няколко години си отиде и той, оставяйки ни вече с двете жени, които ни посветиха живота си, майка ми и баба ми. Верно е, че около нас бяха всички роднини. Може би, ако кажа, че повечето, вниманието повече беше към него, към малкия, защото той пък беше едно невероятно дете, което печелише сърцата на всички в двора ни, на роднини, на приятели, на съседи. Цялата улица Стефан Караджа до Стария Бряз, всички бяха, той беше любимец на всички, със своя весел характер, с своята
отзивчивост към всички, да се притече на помощ, да помогне. И ако щете и да ги разсмее. Да ги разсмее. И до ден днешен той има това чувство за хумор. Вие всички тук знаете, че той е душата на компаниите, ви знаете го по-добре от мене. Искам да разкажа само за един човек, който той беше спечелил със собствения си чар. Това беше чужд човек на семейството ни. Срещу нас беше пожарната команда. И от всички деца в махалата, Колето беше единствения, който с своя чар беше спечелил командира и той само това момченце качваше на коня си и го учеше от малък да язди. Много мога да ви разправям за това, че беше любимец не само в двора, но и на съучениците си, и на учителите в училище, по-късно като студент, с студентите си и преподавателите си. След това, когато вече замина и в Карлово като военен зъболекар, и там до ден днешен му пращат поздрави и го помнят и го обичат. Навсякъде, където отидеш и печелиш сърцата, това си е така. Сега трябва да кажа, че моите деца, малко ревнувайки, казват, че брат ми е на първо място в живота ми, че него най-много обичам, въпреки че те също го обичат не по-малко. Но аз мисля, че това е естествено, защото ние сме били заедно много по-дълго, всичките те са дошли по-късно. И дай Боже, още да бъдем заедно.